И здрасти, хора. Аз Хахо 234. Да, знам, че от доста време съм снимал клипове, но така е, матури имам. Аз пък какви матури? Изходни нива, тестове трябваше да уча и да нямах време. Така, мисля да вляза в Private сервера. Да, това ще на Private сервера. Да, хора, на Private сервера снимам. Да, един приятел ми го пречи. Да, изчакайте малко. Пак казвам, извинете, просто изпити. Да, трудно. Трябваше да уча много. Започна. Среди. Ето хора, Ultimate Champion. Ще отворя един супременичка чист. И само да кажа, че този Private сервер е от на румбата BG Gaming. Ако си спомняте. Ето дик, който аз си направих. Макснат го, разбира се. Да. Съм да ви кажа, че най-тъпото е, че няма Fireball. Fireball, да, купувате сигурно, но после пак се маха. Ето вижте колко ще покажа. Ето, по 8, по 72. Просто ще отворя още един. Така мисля да излезе битка. Така, айде. Само да ви кажа, вижте, показа. Да. Да, някой път са така излиза. Да, като е гадно. Но ако може, ще да го оправя. Аз трябва да го оставя малко време и после ще се оправи. Сега вляза в обикновения Clash Royale. Да виждате, качих 9-та арена. 8 съм си там. Качих 9-та. Просто имам електровизор. Всичко ми се подрежда. Между другото електровизор да ми се падна Golden Chest. В деня, в който засних от това клипче. Предишния клип. Който някъде преди 3 седмици го заснех, мисля. Да, преди някъде толкова го заснех. Ето. Тан. Ето сега ще видите колко съм сил. 2652. Това ми е дека. Знам, че всички хора си казаха в много е слаб. Първо, знам, че е скъп. Чакайте. Звънят ми същото. Да, хора, извините. Нали? И много хора казват, че този дек е слаб, защото повечето карти са епик. Знам, но между другото, трета мускатара е 77 левел, Wizard да ми е 7. Executioner, да, ето Executioner втория. Electro Wizard първи левел, все пак. Рейдж почти четвърти, ПК почти четвърти, Торнадо четвърти. Скармито трети. Между другото, Скарми научих, че скелет наймито по новия начин се казва Скарми. Това го научих преди няколко дни от епизод на Ferrari K7. Между другото, гледайте и румбата BG Gaming. Не съм накарали просто. Те хора ма кефет и заслужават да ги гледате. Ако вас не ви кефет, съжалявам. Ето така още.
След 8 дни излиза Nightwitch, да. Какво да кажем? Мисля да направя една битка. Да направя играта и толкова. Като свърши изиграме, ще преглъша клипето. След това да е само извести, нали, че пак ще продължа. Аз съм най-големия. Опа, сад съм. Между другото, ако знаете, аз съм сад на живота. Защото, между другото, един магазин много ми трябваше и точно пред мен затвори. Точно пред мене. Е така пред мен е просто затворен. Да, стана късно все пак, но и да затвори пред мене магазина. Много се досах и се тъжих яко. Нали, толкова време просто трябваше да отида в този магазин. И накрая пред мене затвори. И утре ще отида, ама. И ако знаете, спинарите са много яки. Ако си изхъбих пекато, ма трябваше да го спра. Не можеш така без ти. Не можеш просто. Трябваше да го спра. И той, ако има, сега ако има фарбал, съм умрял. Казвам ми хора. Не, умрял съм. Мъртъв съм. Тази кола как може да е толкова зле, бе? Как може да е зле толкова? Как може да е толкова зле тази кола, бе? Аз се спала. О, тук може да се получи добра атака с пекато. И аз съм рип. Има хора, няма как. А не, аз съм рип, аз съм рип, аз съм рип. Ако Хогът стигне до тауъра, съм умрял. Казвам ви. До тук съм хора. Бях до тук. Добре си поиграх. Взех един тауър за краунчиста и съм. Не. Не, не, не. Има малка надежда. Манинка. Yes! Как успя да изигра трите мускатарки? О, yes, yes, yes! Да, да, да. Да, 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 да. Вау, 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 вау. Хората беше невероятна победа. Вау! Е, това се казва вау. А, вау. Просто вау. Отварям го бързо, защото знам, че нищо хубаво не спъне. Между другото, искам да дигна ПК за 4 левел. Защото вижте колко е полезен този дек. Не слави също го изпробвам дека. Между другото, сега, ако видиш този клип, само да ти кажа, използва електролизера по-разумно. И да. Имам го от доста време. Вече се понаучих да го използвам, но и аз бях като тебе. Той дек е много хубав и с електролизера много добре атаки могат да се спрят.
И да, и благодаря ти за дека. И трите мускетарки на мен вече са ми седми. Вижте колко много се вдигнах. Пък бях толкова слаб. И да. Да. Ето вижте. Тук мисля да видим. Не. И това беше от мен. Да, това беше от мене. Аз бях Ако 234 и до нови срещи!